Аплодисменти за Стефан! Стефане! Стефане! Розата! Розата! Да не си новия Ерген! Да го аплодираме! Страхотен! Добър вечер, София! Добър вечер, България! Здравей, свят! Добър вечер, уважаемо жури! Добре дошли на гостите тук и на всички зрители, които ни гледат в момента от зала Диамант на хотел Рамада в София. Изключително ми е приятно, точно аз тази вечер, Ники Кънчев, като ценител на женската красота, по-добрата половина от човечеството, разбира се, да бъда водещ на това вълнуващо приключение, което ни предстои. Надявам се, обещавам ви даже, че ще запомните тази вечер. Ще бъдем заедно, докато изберем една от най-красивите българки за 2022 година. Убеден съм, че тя ще бъде толкова пленителна и чаровна и през 2023 година, когато ще представи страната ни в мегаконкурса Мис Свят. Точно така. Тази вечер е българският финал на голямата изненада Мис Свят. Скъпи гости, зрители, приятели, България не е монархия, но тук имаме корони, при това много, много ценни. Тази вечер официално ще бъде предадена и короната на един от друг от нашите конкурси, новоизбраната Мис Вселена България. Тя беше вече избрана чрез предварителен онлайн кастинг през ноември тази година над преварата Мис Вселена. За поредна година конкурсът Мис Свят България е възможен заради къртовската работа на един звезден екип. Красивите и креативни кадри на Бог Стар Моделс. Аплодисментите за всички тя, госпожо Кръстева, свършихте си много добре работата, железни сте. Дами и господа, наистина ви предстои една вечер на европейско ниво, заклевам се. До финала на конкурса тази вечер достигнаха 19 момичета, които са минали през регионалните конкурси, разбира се, и официалния кастинг на формата. Както знаете, традицията повелява претендентките да, за короната да дефилират тук, на живо. Тук е момента да спомена и да ви поискам вашите аплодисменти за човека, който режисира всичко това, режисьор, хореограф, автор на събитието, така да се каже, виртуозът на сценичните изкуства Иво Кръстев. Аплодисменти за господин Кръстев. Маестро, да ви видим. След малко наистина започваме. 19 момичета ще застанат и ще се борят за вашият глас и този на журито, стремени към короната. Много е важно да се представят добре, да ги подкрепяте, да им ръкопляскате. Ще разберем с какво се занимават, откъде идват, какви каузи благотворителни подкрепят, какво има на сърце и на душа и какво биха направили, ако стигнат до световният финал през януари, както ви казах. Но победителката ще бъде само една. А коя е тя, ще определи уважаеното жури, което няколко пъти вече посочих вляво от мен. Това е журито на Мис Свят България 2022 година. Кои са хората, авторитетите, прекрасните наши приятели, партньори от години, ценители на красотата, от които зависи всичко тази вечер. И така започваме
с любимата ми прима балерина на Софийската опера, отскоро и главен художествен ръководител на балета там, самата Марта Петкова. Да я аплодираме. Марта, справи ли се, Стоян, преди малко, нали? А, ти как гледаше? Строго, но справедливо. Те са братята, които нямат нужда от представане. Благовести, Светослав Аргирови, легенди. Точно така, ставайте двамата едновременно. Певецът с безупречния глас кадифе, великия Васил Петров. Страхотен, единствения му минус, че няма брат-близнак. Топ архитекта Калин Диков. Имаме и представители на Принцес Казино София. Това са аплодисменти за нашите приятели. Ос Езра Хакак. Хиоми Демирел. Бейрам Оскан. И Джезми Аран Мер Мулту. Welcome, guys! Официалният дизайнер на конкурса и носител на приза дизайнер на годината, той е супер актуален. Наградите Златната игла, самия Стоян Радичев. Маестро, добре дошъл и ти. Моя голям приятел, основател на фундацията Нашия дом е България, архитект Пламен Мирянов. Едни от най-хубавите сгради в София и в България са негови. Основателът и президент на модна агенция Ивет Фешън, незабравимата велика Ивет Григорова. Мис модел на годината България Веселина Ангелова. Веси, и на теб приятна вечер. Стигнахме и до председателя на журито. Тя е единствената българка, участвала и на Мис Свят, и на Мис Селена. Тя е лицензиант на марките у нас, както и на конкурса за най-красива столичанка Мис София. Тя, разбира се, е организатор и продуцент на събитието тази вечер, на цялата тази прекрасна атмосфера. Аплодисменти за Венета Кръстева. Вени, успех тази вечер и на теб. Сигурен съм, уважаемо жури, че ще обсъдите по съвест, чар и най-вече по красота и по подкупи. И така, време е за тур номер 1 от Мис Свят България 2022 година. Изчезвам, момичета, сцената е ваша!
аплодисменти, дами и господа! Прелест до прелест, това са претендентките за най-желаната корона в България в момента. Всички момичета, виждате, са облечени в традиционни български носии с туалети в етно мотиви. Дело на дизайнера Светла Димитрова и студио Ариес Уникат. Светла е една от най-добрите български дизайнерки. Да я аплодираме, наистина уникални момичета. Аплодисменти за нашите 19 принцеси. Бяхте прекрасни, благодарим ви. Отивайте да се подготвяте за следващите приключения. Да ги изпратим с аплодисменти за сега. Благодарим. И боси по асфалта. Много им мотива. Дами и господа, усещам, че напрежението малко по малко се покачва. Ясно защо предстои най-очаквания тур, дефиле по бански костюми. В залата виждам толкова много хубави жени, че не мога да не поздравя специално миналогодишните победителки в отделните категории на конкурса Мис Свят България. Тази вечер те са в публиката, са наши специални гости. Момичета, бихте ли станали да ви аплодираме? Те са заедно с техните приятели и семейства. Ето, ау, каква прекрасна маса се оформя тук. Конкуренция на сцената. Благодарим ви, момичета, че сте сред нас. На добър час ви желаем. Специално за вас сега, както и за всички ценители на истинската класика, имам двойна изненада. Готе, че са двама самите братя Аргирови! Сърдечно.
It's the worldwide. Die. Казвам се Никола Иванова, на 20 години от град Варна. Уча и работя в IT сферата. Хобитата ми са както с спортна, така и с артистична насоченост. Тренирала съм волейбол 8 години, освен това още от ученическите си години пиша собствени стихове. Моя сила са изучаването на чужди езици, като към момента освен родния си език говоря немски, руски и английски. Мотивацията ми да участвам в конкурса се дължи на това, че искам да покажа, че едно момиче освен красиво може да бъде интелигентно. Здравейте!
Казвам се Елена Иванова, на 19 години от град Варна. Завършила съм средното си образование с изучаване на руски и немски език. През свободното си време обичам да се занимавам с кикбокс и с рисуване. Записала съм се в конкурса Мис България Свят, за да покажа освен своята красота и своите качества. Здравейте, казвам се Стела Гечева и съм на 23 години от град Пловдив. Завършила съм математическата гимназия, в момента съм последна година студент в Медицинския университет. Хобитата ми са конна езда и ски. Занимавам се професионално с мода от 5 години и съм печелила много титли. Желая да участвам в Мис Свят България, за да докажа, че българката е една от най-красивите жени в света и е достойна да спечели титлата. Porque encanta el drama. That's why. Здравейте, казвам се Александра Иванова, на 25 години от град София. През 2022 година завърших УНСС профил менеджмент на недвижимата собственост, както и софтуни с профил дигитален маркетинг. Това, което ме мотивира да участвам в конкурса Мис Свят България, беше защото в България има много малко поле за изява и искам да достигна световния подиум. Здравейте! Казвам се Кристияна Йорданова и съм на 25 години. Като бях само на 8, имигрирах във Ванкувър, Канада. Там си завърших образованието в психология, издадах си първата книга с поезия и участвах в Мис Свят Канада и бях в топ 15. Искам да участвам в Мис Свят България, защото искам да помогна на деца и жени в неизгодно положение, които са били жертви на домашно насилие. Благодаря много за всичко! Казвам се Катерина Пухарева, на 18 години от град Петрич. Сега съм 12-ти клас. Фотографията и художествено изкуство са ми хобита. Моята мотивация да участвам в конкурса Мис Свят България е, че искам да пробвам нещо ново в живота ми. Радвам се и съм благодарна, че имам възможността да участвам в този конкурс. Здравейте, казвам се Виктория Николова, на 17 години от град Варна. В момента съм 11 клас. Занимавам се с ръчна изработка на карикатури и картини и също така работя като модел. Най-голямата ми мечта е да бъда дерматолог и да се развивам в България. Благодарна съм, че участвам в конкурса Мис Свят България, защото това е моята най-голяма мечта. Julia Mit,
Цецова, на 22 години съм от град Бургас. Завършила съм висшето си образование в Англия с бакалавър бизнес менеджмент и предприемачество. В момента работя в сферата на финансите. В свободното си време обичам да играя баскетбол и също така съм инструктор по пилатес. Беше ми голяма мечта да участвам в конкурса Мис България свят. Напърво исках да се развия личностно и професионално, за да покажа моята красота не само отвън, а и отвътре. Здравейте! Казвам се Натали Стойчева, на 20 години от София. Професионално се занимавам с танци, учила съм 5 години народно пеене, 5 години цигулка и 2 години пиано. Аз съм човек на изкуството и обичам да рисувам. През свободното ми време аз ходя на актьорско майсторство. Участвам в конкурса, защото обичам да излизам на сцена. Казвам се Джулиана Димитрова, на 21 години от град Пловдив и съм студентка със специалност право. За себе си мога да кажа, че съм изключително амбициозен, борбен и лъчезарен човек, постигащ целите си. Участвам в конкурса Мис Свят България, защото смятам, че в лицето на короната ще намеря възможността да покажа на всяко едно момиче да вярва в себе си, да следва мечтите си и никога да не се отказва от тях. Здравейте, казвам се Мила Евтимова от град София, на 17 години съм. Уча във втора английска езикова гимназия. Моите любими хобита са да прекарвам време с семейството и приятелите ми. Занимавам се професионално с моделство. Записах се да участвам в конкурса Мис Свят България, защото смятам, че вътрешната и външната красота вървят ръка за ръка и искам да разбия стереотипа, че ако момиче е красиво, то не може да е умно. Затова искам да уча право след като завърша. Здравейте, казвам се Миглена Иванова и съм на 26 години от град Пловдив. Занимавам се с графичен дизайн и илюстрация. Това е образованието ми и това обичам да правя най-много. Записах се на конкурса Мис Свят България, за да предизвикам себе си и да преживея нещо различно. Здравейте, казвам се Виктория Лазарова и съм на 23 години от град Пловдив. Владея перфектно италиански, руски и английски език, а в момента завършвам магистратура в Нов български университет. Професионален модел съм от 5 години, а конкурсите за красота винаги са били моята страст. Най-голямото ми постижение е титлата Мис Гранд България 2020, чрез която прославих страната ни и станах девета в света за най-хубаво лице без грим. Записах се за конкурса Мис Свят България, защото искам да дам частица от себе си пред света и разбира се, искам да покажа колко достойна е нашата малка, но велика България. Благодаря ви!
Здравейте! Казвам се Виктория Малинова, на 17 години от град София. Ученичка съм в 19-то село Елин Пелин, където изучавам чужди езици и бизнес. В свободното си време се занимавам с изкуство и спорт. Това, което ме мотивира да участвам в Мис Свят България, е, че е голяма възможност за мен да се развия в модния свят и да направя нови запознанства с хората. Благодарна съм за тази възможност. Здравейте, казвам се Виктория Югова, на 18 години съм от град София. Уча в Национална търговско-банкова гимназия и съм тук, за да спечеля конкурса Мис Свят България. Искам да изкажа специалните си благодарности към менеджерката ми Веси и организаторите, защото ми дават възможността да се изявя и да съм световно известен модел. Благодаря на всички! Здравейте, казвам се Александрина Дракова, на 24 години, от град Русе, живея от близо 10 години в София. Завършила съм в гимназия по облекло и дизайн. Записах се да участвам в Мис Свят България, за да го спечеля. Аз се казвам Кристиана Йорданова, на 17 години от град Благоевград. През свободното си време обичам да се занимавам с кулинария, спорт и изкуство. В момента изучавам икономическа информатика в професионална гимназия по икономика. Моята мечта е да бъда педагог и да се занимавам с деца, да им помагам да взимат правилните решения. За мен е чест да участвам в Мис Свят България. Здравейте, казвам се Михайла Тошинова, на 20 години съм, от град София. В момента изучавам висшето си образование в Минно-геологския университет със специалност геология и минерали. В свободното си време се занимавам с фитнес и с мода. Мотивацията ми да участвам на конкурса е, защото ми е детска мечта и също така искам да покажа грацията и красотата на един такъв конкурс. Здравейте! Казвам се Мария Китанова, на 19 години съм от град Монтана. Уча медицина в Медицински университет град София. Участвам в конкурса Мис Свят България, за да докажа, че обратно на общо приятия предразсъдък мога да имам големи цели и мечти, като това да съм лекар, да помагам на хората, но в същото време и да участвам в конкурси за красота. На последно място искам да отправя моите благодарности към организацията на конкурса.
jiggle, we're gonna dance, like the roof over. We gon' drink drinks and take shots until we fall out, like the roof over. Now baby, give it with a nigga, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell her, tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball. Дами и господа, вече ги познавате по имена, с техните визитки, прекрасни 19 кандидатки. За да е достойна една представителка за сцените на най-старите и най-грандиозни формати за красота в света, освен с наистина с чар, излъчване и красота, тя трябва да изпъква и с богат набор от качества, интелект и безупречно сценично поведение. Не знам дали ви направи внимание, но имахме две дами, които учат медицина. Вау, бъдещи лекарки. Първо ще припаднете от външния им вид и след това те ще ви направят изкуствено дишане. Примерно. Кои са момичетата, които се представиха най-убедително? Разбира се, ще ни каже след малко журито. Както вече знаете, освен Мис Свят България, журито има възможност да връчи и още една специална награда. Това е международното участие на конкурса Мис Model of the World. Носителките на наградата ще бъдат определени според точките, дадени за красота, сценично присъствие, поведение и излъчване. Всичко това ще стане малко по-късно в нашата церемония конкурса. Сега искам отново да се пренесем в далечна Испания. Още един фламенко тур от виртуозите на танца. Стефан Николов, този път в компанията на прекрасната Магдалена Янева. Толкова бързи крака няма и в бразилския национален отбор. Аплодисменти, Магдалена и Стефан, просто невероятни. Маги, ти можеш да се включиш в конкурса за красота, между другото. Където има танци, има и песни, а където има песни, там има и божествени гласове, като тези на брати Аргирови. Но сега, дами и господа, друг маестро, Васил Петров. And other words,
please be true. In other words, I love you. Jump. За третия финален тур на Мис Свят България 2022 година. В него ще видите класа, очарование, стил. В него нашите финалистки ще дефилират, дами и господа, в официалните тоалети на официалния дизайнер на конкурса, моят любимец Стоян Радичев. Аплодисменти за него и аплодисменти за момичетата. Нека ги посрещнем наистина достойно. Те се вълнуват отзад ври и кипи. Готови ли сме да посрещнем този разкош? Момичета, сцената и светът са само ваши. Вие сте! Oh,
Тия аплодисменти, виждате ги, изумителни, уникални. Липсва само един замък и 19 принца, които да покорят сърцата на тези 19 божествени тела. Благодарим ви, момичета. Ще се видим отново след малко. Благодарим и на официалния дизайнер на Мис Свят България 2022, Стоян Радичев. Той и екипа му направиха чудеса от храброст. Благодарим ви, дами и господа. Журито продължава да оценява. Оценките се събират. Прекрасни, красиви, горди, със самочувствие българки. Знам, че вече нямате търпение и аз нямам. Остават броени минути да узнаем името на новата Мис Свят България. И така, дами и господа, дойде време за най-тържествената част. Кулминацията, коронясването на най-красивите българки за 2022 година, както и на лицата на официалните партньори на събитието тази вечер. Разбира се, градираме напрежението, започваме с специалните награди. Моля на сцената да заповяда основателя на фондация Нашия дом е България, архитект Пламен Мирянов. Той ще връчи лентата Лице на Бог Старс Моделс. Лице на Бог Старс Моделс. Господин Мирянов, заповядайте. Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, за мен е чест да връча първата награда. И преди това бих искал да напомня коя е жената. Тя е желание, копнеш, трептене и наслада. Жената все е цел и е стремеж. Жената е безкрайна изненада. Разсипва неугасващи звезди. На птицата цели се в летежа. Постига съкровените мечти и битието си с любов нарежда. Тя носи край себе си меко сияние, като ореол. Тялото излъчва тънкото ухание на пролетен ствол, на изкряща казанлъжка дамасцена. Ръцете й пеят със всяко движение, милват целия свят. Тя с пчели и пеперуди обкръжена, като мироносен розов цвят. Жената, която обича, е и обичана. Тя може само да трепне с ресниците си и преспи се топят. И покълва камъкът и изпуска ножа десницата и светва светът. Малко поезия от Валентин Йорданов и Станка Пенчева. Та. Да, благодарим за това романтично напомнене. Коя е жената? Коя е жената? А кое е лицето? Лице на Бог Стар Моделс. Номерът, дами и господа... Номер 3. Номер 3. Заповядай. От тук нататък малко с номера ще играем. Моля, моля, повече в центъра, защото колегите от High Life трябва да снимат хубави. Лице на сладкарница Роман ще връчи острието на сладкарницата Димитър Паунов. Аз не съм толкова поетичен, но ще кажа, че жената е като сладко изкушение, както тортата. И да, ще... така е позна сладкарници Роман. Абсолютно. Ще връчим на Виктория Лазарова, нашата лента. И тя е номер, да знаем, номер 2. Номер 13. Признайте за Виктория! Втора специална награда за сега. Лентата, благодарим ти. И так, лентата Лице на High Life ще връчи душата на Ивет Фешън, Ивет Григорова. Ивет, заповядай, харесха ли ти момичетата? Малък коментар. Някой от тях ще отиде ли в Ивет Фешън? Имаш ли право на такива трансфери? Добър вечер на всички. Момичетата бяха прекрасни и се представиха по възможно най-добрия начин. Дали някой ще отиде в Ивет Фешън,
Ще видим. Ще го обсъдим с колегите. А сега на мен се пада честа да обявя наградата на High Life. А тя е номер 11. Центъра, особено в центъра на фотообектива. Заповядайте. По-напред, момичета. По-напред. Благодарим. Очаквам при мен Мис Свят. От 2017 година Вероника Стефанова. Тя ще обяви кое момиче ще стане лице на V&A Glamour. Добър вечер. Лице на V&A Glamour е номер 13, Виктория Лазарова. Втора лента. Чудесно постижение. Два пъти лице. Един път анфас, един път профил. Нали така? Хората тук имаме с две лица, двама братия близнаци. Благодарим ти, Вероника. Къде сте, господин Васил Мавриков, балет Елеганс? Следва титлата Лице на телевизия Евроком. Лице на телевизия Евроком. Номер 5. Чудесна! Виж как ти донесе късмет. Видя ли? И снимка с мен ще получиш. Телевизионери. Станеш телевизионна звезда. О, как трепери горката. Това са момичета, да ги аплодираме. Това им е много важен момент в момента. Дали ще спечелят, дали няма да спечелят, какво ще си кажат после. Вие вече сте победителки, да знаете. Моля на сцената да заповяда господин Байрам Оскан. Той ще връчи лентата Лице на Принцес Казино София. Нашите големи приятели и основен спонсор на целия конкурс. Welcome. Good night. Thank you, everything. In Turkish, no problem. Diye razgıram ay komşu, davay. İyi akşamlar herkese. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Bovur kitsi mnogo gotini ženi. Kaj? I pobedito je? Osem, numar osem. Number eight. Е, господин Байрам, тя е по-висока от вас. Така сме ние в България. Снимка. Благодарим. Thank you very much. Сега лентата Лице на Рамада Хотел София ще връчи господин Джезми Аран Мер Мутлу. А, ще излезе отново. Байрам. Той е говорител на Казино Виес. Да го аплодираме. Номер, number? Number 5. Four? Five? Number 5. Да заповяда. О, колежки, заповядайте. Аплодисменти и наистина съвсем сериозно. Thank you very much. Рамада Хотел, Принцес, thank you very much for the support. Имаме и лента на официалният дизайнер на конкурса Стоян Радичев, въпреки че той прави страхотни колани, но тая вечер е на тема ленти. Стояне, заповядай да връчиш лице на Стоян Радичев.
и да ми кажеш which number? Number? Заповядай, дай думи. Аплодираме. Стоян извърши голям страшен труд заедно с екипа. Преобличането отзад беше. Добър вечер, номер две. Номер? Номер две. Ние не чухме. Номер две? А, номер две. Две. Номер две, понеже ти е под ръка тук. Какво печели? Какво има в кутийката? 10 000 лева. Това да не е твоя парфюм. Стояне и снимка. Нека аплодираме по-активно публиката, по-активно. На конкурс сме. Точно така. Ето, че наистина дойде време, края на специалните награди, дойде време за наградите на нашите подгласнички. Малко тук регламента е по-особен. Ще имаме пето, четвърто, трето, второ и голямата награда първо място. Първите три дами, които ще поканим, пето, четвърто и трето място, са подгласничките. И те ще участват в някои от конкурсите до година. Третата подгласничка в конкурса има честта да получи наградата си лично от братя Аргирови. Заповядайте, момчета, да ни кажете кой е на почетната пета позиция. Журито. Тук вече следват оценките на самото жури. Прекрасни момичета, с огромно удоволствие участвахме тази вечер в журито. Всички са много красиви, но все пак наградите не са чак толкова много. И така, номер 11, Мила Евтимова. Аплодисменти! Номер 5! В класацията имаме предвид Мила Евтимова. Чудесно! Какво има вътре? Да отворим. О! Короната трябва да се сложи. Короната. Номер 5. Чудесно. Нека аплодираме, Мила. И снимка. Две ленти, двама братия, една корона. Поздравление за Мила. Благодарим. Не се задържайте много, момчета. Хареса ви. Господин Васил Петров да заповяда. Той ще връчи наградата на българката, която се е класирала на втората почетна призьорка или под номер 4 в голямата ни класация. Кой е номер 4? Васко, ще ни кажеш за тази година. Ние сме известни като четвъртите света на футбол. Общи линии, така е, да. Това е номер 3. Това е номер 3. Нейното име е... Имаме ли го? Добре. Стела! Чудесна награда. Номер 3. Василе, искаш да я поканиш в следващия ти клип, нали? Това е екстра награда. Благодарим, благодарим. И коя дама се класира трета, ще научим от Езра Хакак от Принцес Казино София. И Веселина Ангелова, която е лицензиант на Мис Модел Model of the World, както се казва по-правилно България. Така че те ще наградат участничката, взела позицията първа почетна подгласничка. Тя ще получи правото да представлява България на международния конкурс Miss Model of the World 23-та в Китай. Веси. Добър вечер, дами и господа. За мен е чест да обявя българката, която ще представлява нашата страна на световният конкурс в Китай следващата година. И това е номер 13, Виктория Лазарова. Номер 13, Виктория Лазарова. Става все по-напечено и по-напечено. Третата позиция, Виктория Лазарова.
снимки, аплодисменти. Номер 3, Виктория Лазарова. Отиваме в подножието на върха, номер 2 и номер 1. Настъпи дълго очаквания момент, само след секунди ще разберем името на българката, която ще представи страната ни на конкурса Мис Свят 2022 година, дами и господа. Но преди това нека станем свидетели на тържествената коронация на новата Мис Селена България. Сигурно помните, в началото ви разказах, че ще миксваме няколко конкурса тук при нас. Още веднъж напомням, Мис Селена е най-престижният конкурс за красота зад океана и както вече наистина споменах, той ще се проведе на 14 януари в Ню Орлианс, щатите. Заради съкратените срокове, победителката тази година беше избрана по изключение чрез онлайн кастинг измежду 38 одобрени кандидатури за участие. Сега тук каням и новогодишната носителка на титлата Мис Селена България 2021, Елена Данова и лицензианта за конкурса Мис Селена, Венета Кръстева за церемонията по предаване на короната на новата Мис Селена. Заповядайте, е прекрасната Елена. Чудесно. И Венета, заповядайте и вие, аплодисменти. И така, битката беше свирепа, гласуваше се онлайн, но победителката е само една. Готови ли сте да чуете нейното име? Тя е Мис Селена България 2022 година, Кристина Пламенова. Да поканим Кристина тук при нас на сцената. Аплодисменти, Кристина е на 25 години, родена в Бяла Слатина и съм убеден, че ще даде най-доброто от себе си в щатите след един месец. Мис Вселена България. От 2021 година предаваме символично на 2022 година. Аплодисменти! Супер! Лентата! Снимки! Благодарим, благодарим, Елена. Остави ни Криси за малко. Криси, готова ли си наистина? Стегнали куфарите за щатите? Да, приготовленията са наистина жестоки. Все още избирам подходящите рокли и туалети. Единственият, който съм избрала, вече е за финала. И бих казала, че роклята е истински шедьовър. На кой дизайнер е? Ами, все още не искам да обявявам. Добре, ще имаш ли български елемент в твоето представене? Разбира се, все пак представлявам България. Ние ти желаем успех. Предвиди място за навръщане за короната. Да ни я донесеш тук. Мис Вселена, България 2022 година, Кристина. Дами и господа, наистина още малко търпение. Секунди ни делят от момента на истината. Коя е голямата победителка тази вечер? Ще разберем от председателят на почетното жури и лицензиант на марките Мис Свят и Мис Вселена за България. Госпожа Венета Кръстева. Вени, заповядай. Поздравление първо за конкурса. Страхотен ниво, топ момичета. Също така кана на сцената прима балерината Марта Петкова, както и Хилми Демирел от Рамада Хотел София, генерален партньор на събитието. Госпожо Кръстева, Марта, заповядай. Всички тръпнем в очакване. Добър вечер, скъпи гости, добър вечер, драги зрители. За мен е изключително удоволствие да ви приветствам тук от Рамада Хотел София. Специални благодарности на нашите домакини, Принцес Казино София, на всички присъстващи, нашата публика, на почетното жури. И преди да обявя първата българска представителка за Мис Свят, бих желала да отправя благодарности на един човек, който страни от публичното пространство. И тъй като аз съм длъжна да се съобразя с неговия избор,
Само ще кажа. Нека всички носещи името Георги в публиката да се чувстват поздравени от нашия екип. Аплодисменти, моля! Благодарение на такива добри хора, хора в сянка, съществуват подобни значими събития като днешното тази вечер. Дойде момента, за който всички сме се събрали тази вечер, а именно да разберем кое е българското момиче, което ще представи страната на най-големия стар и значим конкурс за красота. Смятам, която и да е от всички, ще бъде един достоен пример. Пример за България. И така. В ръката си държа избора на журито. Предлагам да обявим заедно с прима балерината на България избора. Така. И новата мис свят България е номер 5. Кристиана Йорданова. Честито, честито! Още веднъж нейното име, колеги! Кристиана Йорданова! Аплодисменти, дами и господа! Момичета, ръкопляскайте и вие! Това определи журито, това е волята на журито. Криси, заповядай напред, с теб сме навсякъде, където отидеш по света, сигурни сме, че българската красота ще изгрее като слънце навсякъде, където стъпиш ти. Отново браво, скъпа! Дефилето на победителката ни! Короната е непослушна. Ще я опитумиш. Ние ви благодарим, дами и господа! Най-желаните титли за красота вече имат своите нови притежателки, може би Вени снимка с момичетата. Това е финала на националният конкурс за красота Мис Свят България 2022. Подробности за световните конкурси може да следите на сайтовете missworld.com, missuniverse.com, както и на сайта missworldbulgaria.com. Приятна вечер на всички, не забравяйте, красотата ще спаси света. До скоро, дами и господа, момичета, наистина може да направим един шпалир на победителите, това няма нищо лошо. В Англия отборите, които загубят, правят шпалир на шампионите. Имаме нашите шампиони,